Представете си дом, в който пространството не е лукс, а стандарт, и то само на 15 минути от София. Имаме два типа къщи. 140 квадрата с 3 спални и 180 квадрата с 4 спални. На първото ниво са разположени просторна дневна с кухненски бокс и два санитарни възела. На втория етаж са разположени или 3 спални, или 4 спални, но всяка от къщи има два санитарни възела и допълнителен дъжд.